Данчо Балбански! Не. Данчо. Денчо. Данчо. Денчо. Приключите ли сядането? Аз ли да... Това е твоята кутия. Отварям ли е тая? Или оная? Не, тая. Тая за накрая. Искам да я сменя с оная. А отваряй. Добре, отваряме тази кутия. Честито! Вие получавате безплатна регистрация в profilmit.com. Ай, стит. Данчо? Данчо. Денчо. Данчо. Денчо. Балабански. Нататък как ще продължаваме? Следваща кутия. Айде, онази. Отваряме онази. Не. Добре, отварям оная. Давай. Оная, бе! Честито! Вие получавате безплатна регистрация в profilmit.com. Колко добре стана. За малко да отвориш 20 стинки, ама... Остана една. Данчо. Смяна на кутии. Последно решение. Смяна на кутии. Готов ли си? Но, 2, 3. Честито! Вие получавате безплатна регистрация в profilmit.com. Не. Данчо! Слава Богу. Честито! Вие вече сте част от infilmit.com!